Чувал ли си за Айфелата кула? За Айфелата кула. Къде е тази Айфелата Да. кула? Не знаеш къде е? Кажи къде е, то навсякъде има. Във Франция, Навсякъде има Айфелова кула. да, в Германия има. Да, другаде има ли? А? Къде другаде има? Или да знам на 2-3 места. Добре, кажи ми тези 2-3 места, на които знаеш, че има Айфелова кула. Да имам и била ти да я искаш да ме качиш в YouTube ли? Ма ти вече си готов, бе. Абе ти мене... Вече си готов. Ти мене къде Айфелова ме кула е правиш? имало навсякъде. Само мене не можа да ме снимаш, нали? А ти си готов? Как? Готов си? Да. Да. Само мене не може. Айфелова кула е имало навсякъде. Всичките ги снима, само мен не може. Добре бе, тук до 1-2 дена ще се видиш в YouTube и ти няма проблем. А ти ме качи в YouTube и виж какво става с теб. Какво става? Пускам ти направо дело. Добре, ще ме съдиш за какво? Пускам За дело. това, че си прост. Ще ме осъдиш за това, че си прост, така ли? А? Абе, да бе, пускам ти дело, бе. Даже Ама да за преснимаш какво? да те гледат лицето в За това, че си прост, така ли?